Любеви, Айде. сега ставаме на 19 години и всички ни питат постоянно как така станахте на 19 години, как издържахте. Ние нямаме отговор на този въпрос. Според тебе как така ние 19 години? Според тебе. Вие ли? Вие издържахте 19 години заедно, защото и двамата правите нещо, което много обичате и то ви личи. Значи хората, които се занимават с нещо, което наистина им е даден талант, И любов към него, те нямат проблем с времето. А на вас, на всичкото отгоре, ви се излъчва, че вие няма как да не видиш, че човека срещу тебе харесва това, което прави. Вие първо сте достатъчно, как ска, вродено интелигентни хора, след това във времето ставате все по-добре, защото колкото много е хубаво, когато съберат еднакво, как се казва, добри интелигентни хора заедно. И във времето единствено е само, как се казва, приход, защото се развива това нещо. И е много хубаво, когато пък и двама човека се намират, те се провокират едни други. Те израстват заедно, те не седат на едно място. И не случайно се тия години минават е така. Вие не сте ги усетили, колкото аз съм усетил, че имали цветя на 20 години. Да. На 20 години! Страхотна песен! Именно! Добре, кажи ми, според тебе колко време да трае... Правиш нещата, които харесваш, не изискват, как се казва, не са тежки. Просто времето не означава нищо за тях. Колко време трае любовта според тебе? Сега, ако трябва да сме поетични и философски, любовта трае вечно. Любовта, тя не се губи. Тя просто, тя сама за себе си трае през цялото време. Въпросът е ние колко траем да я носим от тази любов. Добре, Любо, защо? Много философски казвам. Да. А защо след като любовта е вечна и всичко, което каза, е пълно с хора, които търсят любовта и продължават да я търсят любовта? Ами защото я търсят навън, извън себе си. Търсят я там, където тя не вирее. Ние първо е много добре да... Аз разбрах друго във времето. Че не можеш да обичаш другите, ако не обичаш себе си. Като казвам, това нямам предвид ония нарцистичен, модел на поведение. Но човек трябва да е много завършен в любовта спрямо себе си, защото не знам как можеш да обичаш някой друг, ако ти не си... Плюс това, скоро четох някакви неща, току-що четох някакви неща, че ние всъщност винаги намираме себе си от среща. По тая теза, според мен е много важно да си много наясно със себе си, да се обичаш, а пък човек, за да се обича, трябва наистина да се намери. Как се намира? Ами като започне да отказва да прави неща, които не му се правят и прави само това, което му харесва. Затова вие сте дълго време. Вие сте повече от семейство. Има семейство, които не са издържали толкова време. Люби, да. Обаче, много ми е странно, че... много ми е странно, че в момента това интервю се случва е така. И той е период на изолация. Ужасно много започва да ме дразни, че не мога да прегърна Любо както аз искам в момента. И въпреки всичко, сигурно има някакви позитиви на цялата тая работа. Ами, не знам какви са позитивите, освен, че... толкова много се изнервихме, че се научихме на повече търпение, ако това е позитив. Но единственото позитивно е, че вкъщи не спряхме да вършим някакви неща за музиката. Аз записвам някакви нови парчета и дори онзи ден, като дойде Ангел Дилгеров да работим заедно, да правим записи, бях такъв китара! Сякаш нещо, което сме виждали дълго време. Китара! За да се почувстваме по-добре по време на записите, Стенли и Людмила Сланева се обадиха дали могат да дойдат вкъщи, докато сме тук и записваме. Аз казах, чудесно е, се чувствам, че имам публика по някакъв начин. Въобще тия неща много ли липсват и е супер...
но аз се посъбудих така, мотивирах се, защото записах наистина две много яки неща. Това не е реклама за моите продукции, обаче трябва да ви пусна. Просто трябва да ви пусна нещо. Сега ли? Ще се видим, ще го правим на радиото скоро. Добре. Аре, като се видите и когато започнат прегръдките, целувките, а ти добре знаем, че пускаш и ръка на Боги, така че тогава всичко ще е наред. Аз съм за! Е по-добре на теб, отколкото на мене. Но, Любо, каза, че е важно човек да се намери. Ти какво намери в себе си по време на тази изолация, по време на тази пандемия? Ами, намерих. По-скоро се, така, пак казвам, научих се на повече търпение. Но да намеря в себе си, намерих още повече от себе си. Не нещо, кой знае какво ново. Не мога да кажа, че ще намеря нещо много, много, много. Ето, звъни ми телефона, защото Ангел смесва новите неща. Намерих един отговор, че винаги има какво да се случи. Винаги може да се случи нещо повече. И то е пак вътре в теб. Независимо от локдауните. Примерно, що го казвам? Понеже тази демотивация и седене в къщи малко ме беше вкарала в един, как се казва, едно състояние, в което не знаеш защо трябва да пееш, защо трябва да правиш музика, като никой няма да я консумира и няма да я слуша. Но се върнах в онази истина, че всъщност музиката се прави първо за този, който я прави. Тя първо спасява изпълнителя и после спасява другите. И като написах нещо, което смятам, че е по-добро от всеки друг път, си казах, всичко е наред, бе. Всичко е точно. Ма то винаги беше наред. Това ми се случва. Велико. Ами някакво едно време потъваш. В смисъл, по едно време казваш, ако така продължи света, е доста безмислено. Нали, доста скучно и ние в крайна сметка музикантите, както виждате, сме като изключително ненужно отхвърлени, забранени по някакъв начин в момента. Такъж наистина леко е, звучи репресивно, да ви кажа така. Ама знаеш как се изостря глада и след това, като нещата се случат така, както са се случвали преди, ще има страхотно голям кеф от срещата с вас. И сега ще трябва да... Да, предполагам, че ще трябва да правим по 35 концерта на месец. Един след друг. Мале, смятай ги в пари. Смятай ги в пари. Но проблема ще е друг. Ще издъхнем на средата, защото не сме свикнали толкова много да пеем. Няма страшно, тя и публиката няма да издържи. Спокойно. Любо, а какъв ти е първият спомен от нас двамата? Спомняш ли си? Ами, аз... Така конкретно преди 20 години съм изгубил някои спомени за себе си, в крайна сметка, и не съм много пунктуален. Беше много сладък. Беше по-рус. Да, по-рус и по-скромен. И по-слаб беше. Между другото, с едни огромни обувки, които ти бяха като такива, като тежести на кръчетата. Да, така беше. Спомням си с една такава нелепа малко брадичка, но тогава така беше. Модерно. Да, сега си... То ти тогава си беше актуален и сега си актуален. Просто... Такъв беше тренер. Да, имам снимки от това време, много са смешни, но такъв... Умилявам се, като ги видя. За какво ми направи впечатление при вас? Вие, всъщност, не знам, в радио ефира кой правеше това, което вие правите? Аз не можех да го да намеря особен аналог. Защото начинът на говоренето, този неподправен и нережисиран начин на седене в радио ефира, аз не намирах особен аналог. Това останахте уникални. След това много хора, според мен, започнаха да се държат по този начин. Леко, истински, честно, самоиронично, с повече, защото радията бяха по-скоро едни информативни, информационни поведения имаха като цяло, докато вие правехте, как се казва, просто правехте едно честно, човешко нещо, което продължи дълго време. Много ти благодарим за тези думи.
А Любо, да, това е абсолютно така. Надяваме се да е така и знаеме, че е така. Аз кого би искал да бъдеш затворен в изолатора? С Симо или с Боги? Сега трябва да питам кой може да готви от двамата. Боги. Еми, отговорихме на въпроса. При всички случаи с Боги. Копере. Прегрещаме те много, чакаме нищо, новите партията. Тя ще ми е за вътре, тя ще ми е за вкъщи, ти ще си ми за... А, аз ще ти бъда държанка, така ли? За не, за пред хората. Ти си по-представителен. Ти си по-представителен. Е, глупости. А, добре, аз съм за пред хората. Аз съм вкъщи. Любом. Виж сега, този, аз имам отговор на този въпрос, не знам дали ще съгласите. Помните ли песента All Right, All Right, All Right? Да, All Right, All Right. Не, помните ли текста какъв е? Нали, пееме, аз и Мария сме двама човека. Да, да, и пожарната команда ви е в клипа. И какво казва текста? Нека да останем тук, нека да извикаме и някой друг. Някой друг. А така! Ето! Така че и двамата ви взимам. Прегрещаме те! Песента за трима човека, не е за двама. Любо, много се радваме, че те познаваме и че ти винаги имаш какво да кажеш, а това, което казваш, винаги е не случайно и е много готино. Така всъщност се запомнят големите умове. Радваме се, че си сред тях. Ох, толкова мило, толкова мило. Знаете ли колко е важно да има подобен човек от другата страна и да задава определени въпроси, за да изглеждам аз по този начин адекватно? Защото може да видите други интервюта с хора, които не знаят какви въпроси да ме питат. Аз изглеждам също толкова тъпо. Повярвай ми, ние сме имали този вариант, за който ти говориш. Да. И затова с най-голямо удоволствие, затова винаги през годините, като чуя за вас, че трябва да говорим заедно нещо, аз съм супер, защото казвам, там ако отида, ще изглеждам добре, умен ще бъда, направи добро впечатление. Чудесно. Чакаме на новата песен много. Щом ти си я харесал, значи на мен ще ми е любима. Еба той каза, че едната много я е харесал. Да. Едната е страшна, другата е много хубава. Любо, прегръщаме те и до следващия път. Надявам се да го направим на живо. Да. А вие да сте здрави и да продължавате да правите точно нещата по този начин, по който сте ги правили до сега.